Yeter. Tam kontrolüm şimdi. Öyle yine sesim süpürsek. Куда играть сейчас на карте лучше? Так, не нравится. Нет.
Это я все прицел. Thank you.
Че се видим по-късно, приятелка. Друго си е симулатор, че бе. Да, време е. Време. Време е. Време е. Стоя тук. Лесно се казва. Тъй, па тук беше тиранозавър. Не помня къде беше. Абе, колко му беше на това? Деде! Хайде, земи бойте. Оооо, те сега се наядат. Сега ще ме убия направо. Аз си няма шанс да го убивам.
A što nemamo opet jagode, ne znam. Nice plane je ovdje od jutra, no. That was Oshi Road. Okay.